Здравейте! Отдавна се каня да направя едно видео за нашата образователна система, но така и не ми остана време до сега. Иска ми се да обсъдя с вас нещата, които ме притесняват и идеите, които са ми хрумнали, как може да бъде подобрена. Наясно съм, че никога няма да съм министър на образованието или дори да съм, никой няма да ми позволи да направя промените, които искам. Но въпреки това ми се иска да ги обсъдя с вас и да заедно да успеем да измислим как трябва да изглежда нашата образователна система, за да бъде по-ефективна. Първо, искам да споделя какво не ми харесва в нашата система и защо считам, че тя не е ефективна. Едно на ръка са чисто субективните фактори, като всеобщата неграмотност, която се стели по нашите земи. И то не говорим за някакви сложни или рядко срещани думи, а става дума за злободневни такива. Например, детски с ц, изсипах, като изсипвах камъни. Видях един комшия го написал и ПАХ, изсипах. Вчера видях в една група обява от, мисля, че беше от дама или няма значение, беше написала търся градироб от еди кой си град. Чак се чудих коя тая дума градироб. И така нататък, мисля, че всички сме се сблъсквали с тази неграмотност. Не е нормално учениците да имат 2 години предучилищна и още 12 години в училище и за 14 години да не могат да научат гардероб, как се пише, детска стая и така нататък. Нещо значи не е наред. Това са 14 години от живота им. Нали, няма да говорим за математика, история, география, биология, химия. От друга страна, държавата решава сама да си направи оценка на системата, като въвежда националното външно оценяване след 4, 7, 10, 12 клас и така нататък. И моите деца са мънички, не бях се интересувала много задълбочено от това, но от известно време се интересувам от националното външно оценяване след 7 клас. Установих, че максималният брой точки е 100. По-голямата част от матурата е тест. Средният успех на България на матурата по български е 53 точки, да кажем, което каква оценка е според вас? 53 точки от 100. За мен е чиста двойка, но ми е интересно да чуя и вашето мнение. А средният успех на България по математика, на матурата по математика е 35 точки. А това каква оценка е според вас? Той за двойка няма. И си мисля, че ако един човек дойде от друга държава, не знае български език и види теста и пише само буква А като отговор и не знае нищо, нали? Обаче пише така, насляпо, само буква А, сигурно ще изкара повече. Ами, тая средна оценка на България по математика и български, основните предмети, не означава ли, че се е обезсмислила институцията училище? Какъв е смисъла да се ходи на училище до 7 клас с 2 години предучилищна са 9 години? 9 години и накрая двойка. Той ако не е ходил на училище през тия години ученикът, той може да скара и повече. Нещо генерално има нередно в тази система. Това нещо се потвърди и от факта, че моите ученици са в 1-ви клас, те са близнаци и въпреки, че официално нямат оценки, реално в електронната система имат оценки по всички предмети и ми направи впечатление, че по физическо почти всички деца от класа, без 2 мисля, значи 26 от 28, 1-ви клас са завършили с 4 по физическо. Защото не са покрили нормативите за шестица. Ако 26 от 28 деца не могат да покрият тези нормативи, това не означава ли, че тези нормативи не са адекватни за
съответната възраст. Ако те са в спортно училище, разбирам, но в едно общо образователно нещо не е наред. Или подготовката по физическо, която е трябвало да имат през годината, за да могат в края на годината да постигнат тези резултати, не е била ефективна. Каквато и да е причината, резултатът не е добър. Какво си мисля, че трябва да бъде променено? Много са нещата. Дори смятам, че едно трабантче, колкото и да го апгрейдваме, то никога няма да стане Мерцедес. Следователно, нашата система, колкото и да я реформираме, тя никога няма да стане добра. Ако искаме да имаме Мерцедес, трябва да си купим Мерцедес. По същия начин и с образователната ни система. Според мен, ако искаме да имаме добра образователна система, просто трябва да изтрием съществуващата и да я направим от начало. Преди да започнем да разсъждаваме каква да бъде и какви предмети и какво да се изучава по тях и как да бъдат преподавани и така нататък, трябва да се започне от основният въпрос. Какво целим със средното образование? И след това да се създаде програма, която ще постигне тези цели. Според мен средното образование, т.е. начално, основно и средно, трябва да има няколко цели. Първата и много съществена е да научи децата на базови познания в различните науки. И под базови нямам предвид да може да намери ъгъла между медианата и височината в неравнобедрен трапец. Защото това не е базово познание. Да, аз обожавам математиката, за мен е страст, но не мисля, че това е базово познание, което на когото и да било те ученици ще му е нужно след това. Това би могло да бъде изучавано по СИП математика, например. Под базови знания имам предвид да смятат, да разпознават отделните фигури, да знаят да намерят тяхното лице, обиколка, обем за стереометрията, да знаят да умножават, събират, делят, корен квадратен, отрицателни числа и така нататък. Не би било лошо да познават и тригонометричните функции в най-простият им вид. Защото част от тези неща биха могли да имат приложение в реалният живот. Не трябва да се задълбава много. Ако някой има допълнителни въпроси или пък му е много интересно, иска да задълбае повече, това може да стане на допълнително свободно избираем предмет и да не се занимават всички деца с тези неща. По български език смятам, че най-важното нещо, което трябва да научат децата за всичките тези години, е да излязат на първо място от училище грамотни. Не може да имат час български език, да го учат 14 години с най-голям хорариум и да не могат да напишат гардероб. Това е пълен абсурд. Най-важното е да могат да завършат грамотни. Литература. Каква трябва да е целта на литературата? Според мен целта трябва да бъде да се събуди интереса и страстта на децата към четенето. Когато това се случи, те ще стигнат сами до извода кои книги трябва да прочетат и кога биха били готови за тях. Не би било лошо и да се учат основните литературни похвати. Хипербола, например. Все още се спомням и анализа на едно стихотворение, чието стих сега ще спомена. В него се казваше "Гарванът грачи грозно зловещо" и говорихме за това гр, как допълнително внася настроение в учитателя. Да, такива неща могат да бъдат и е хубаво да бъдат учени, защото това позволява на човек да разсъждава малко по-дълбоко над думите, които чува в живота си, да може малко по-лесно да разпознава кога го манипулират и как е най-правилно да се изказва в различните ситуации.
Смятам, че е абсурдно да има задължителни произведения за четене, защото с тези задължителни произведения стават причина учениците да ги намразят и да не желаят да ги прочитат. Тези задължителни произведения постигат точно обратното. Те убиват страстта към четенето, вместо да я събудят. Затова е много важно, според мен, в училище, в часовете по литература, да се изучават не класиките, а много интересните произведения за децата в съответната възраст, за да може те да открият един нов свят, да се събуди тяхното любопитство и интерес и страст към четенето. Тогава те сами ще стигнат и до всички тези задължителни книги, които трябва да бъдат прочитани. Ако ние още в училище направим всичко възможно за тези 14 години да убием желанието на човек да чете, след това може и никога повече да не чете. И Келти Файда за тази задължителна литература. Тя няма да е останала в главата по никакъв начин, но и нищо друго няма да остане в тази глава. История, например. Защо учим история? Защото се смята, че когато човек знае историята, а тя се повтаря, тогава ще може да взима по-добри решения за своето бъдеще. Ами добре, нека я учим по този начин. Не да учим, че на 12 април 1900 еди класи година в 12:45 на южния склон на еди какво си е станала някаква битка. По-добре да знаем събитията по векове. 18 век става това, защото през 17 се случва това, а през 19 това води до еди какво си. Нека да бъде наблегнато на изводите. Защо се случва нещото? До какво води това нещо? Да може да се направи една съпоставка със съвременния свят. Как това е дало отражение или под каква форма това се случва и днес? Нека да може да се разсъждава и наистина да бъде полезна тази наука, а не да бъде една суха теория с изключително много спорни дати, часове, години, събития, че той човек за какво да го чете това? То е много сухо. И после, що не знаем? Как ще знаем? Все едно да знаем наизуст телефонния указател. Така ли се учи? Още повече в 21 век, където винаги можем да направим справка през телефона си, през часовника си, през компютъра. Сигурно скоро и мислите ни ще могат да се свързват с интернет. Останалите подробности по история биха могли да бъдат изучавани в свободно избираем предмет. Същото важи за биология, химия и така нататък, всички останали предмети. Това беше първия въпрос. Какво целим с средното образование в България? И аз мятам, че основната ни цел трябва да бъде да завършим грамотни, да знаем да четем и пишем на български език, да умеем да смятаме, да събуди страстта ни към четенето, да ни научи на световна и местна история каква е била и с какво това ще ни помогне за напред и така нататък. Втората основна мисия на образованието трябва да бъде да ни запознае и да ни отвори очите за различните професии, които съществуват в времето, в което учим. Защото обикновено едно дете, а пък още по-малко, още повече в малък град, е запознато само с основните професии. Лекар, учител, чистач, счетоводител, касиер, секретар, пилот и така, няколко още основни професии. А всъщност, само в една фирма може да има стотици длъжности. И е много важно, според мен, на едно дете да му се отворят очите. Да се запознае с различните видове професии, да може да отиде на място там, където те се практикуват, да се запознае с хората, да се докосне до тези светове. Това ще му даде една по-широка перспектива за напред. Ще събуди една амбиция в него да постигне тези цели, да учи повече, да има добър успех, за да може да стане криминален психолог. Нали, тая професия няма дете, което да знае за нейното съществуване.
Пък колко много има още такива. На мен, например, като дете, не знаех, че ще имам тази възможност, но се запознах с професията брокер на стокова борса и това нещо ми се струваше най-вълшебното нещо на света. Супер много ми харесваше и бях решила, че ще стана брокер на лондонската стокова борса, но така развиха ми се нещата по друг начин. За мен е изключително важно децата да се запознаят с колкото може по-голям обхват от професии, за да изберат своя път на тази земя. Изключително важна цел за образованието трябва да бъде и да подготви децата за реалния живот. Разбира се, в различните класове могат различни неща да бъдат показани, но не може да завърши едно дете 12 клас и да не знае да завие една кружка или да не знае да си прави разчет на семейните финанси, да не може да ги управлява. Не би било зле да може да инвестира. Би било добре задължително дори да има богата, здравна култура, защото чувам невероятни набивалици в обществото на тази тема. И така нататък. Едно дете трябва да завършва подготвено за живота. То може да не продължи да учи висше образование, но то ще продължи да живее. И трябва да бъде, за да може да създаде едно стойностно семейство, то трябва да бъде подготвено. Изключително важно, според мен, е не да бъде включен невероятно много материал, който да бъде изучен в училище, а трябва да бъде малък по обем, но с голяма повторяемост, за да може наистина, когато едно дете завърши 12 клас, да е научило нещата, които са минали през главата му за всичките тези години. Защото в момента системата е изключително претоварена, дори не успяват да вземат целия материал през учебната година. Съответно, това налага да се ходи на много частни уроци. На децата им става страшно трудно, което в един момент ги демотивира. И тъй като много бързо се преминава през материала, в техните главички не остава нищо. И е нормално да е така. Това нещо не би трябвало да се случва. В държавите, които имат добра или много добра образователна система, материалът е много по-малко, но сметка на това с голяма повторяемост. Един път се преподава, втори път работят по проекти, дете на дете разказва, работят заедно в екипи и така нататък. Трети път имат практическа насоченост, отиват в музея, в гората или където е необходимо за съответния предмет. Разказват си го един на друг и така нататък, преминават много пъти през един и същи материал, включително практически. Съставят си игри, които играят и хем да са забавни, хем да научават нови неща. По този начин паметта ни е доста по-услужлива. И това прави изучаването в училище на материала доста по-ефективно и по-смислено. Според мен, училището трябва така да преподава материала, че първо да е адекватно за времето си. Тоест, със сигурност трябва да бъде интерактивно. Замислете се. Аз съдя по моите деца и по други такива. От YouTube, само с гледане на клипчета, те научават повече за отрицателно време, отколкото българските деца показват на матурата след 7 клас. Това означава, че YouTube изглежда използва методи, чрез които по-лесно достига до паметта на децата и информацията бива усвоена много бързо. Защо тогава да не се изучат тези похвати, те очевидно не са тайна, и да бъдат приложени в материала, който трябва да бъде научен? Не може YouTube да има по-голяма успеваемост от училището и YouTube да е виновен, а не училището, което няма успеваемост. Нека да почерпим опит от тази технология, която изглежда дава резултат, и да я използваме и внедрим за полезна дейност. Смятам, че една от мисиите на училището трябва да бъде и да научи децата да разсъждават. Не да запаметяват информация, която с 2 клика могат да достигнат до нея, когато имат нужда от нея, а да разсъждават. Да, има предмети, които ни учат да разсъждаваме. Математиката е една от тях, физиката също. Но ако децата имат по-малко академични часове и повече време за
различни, специфични игри. Те могат да развият своето въображение, да развиват своето стратегическо мислене и да се научат да разсъждават много по-добре. И това ще им бъде полезно както в личния живот, така и в професионалния. Ако аз съм сега господин Хикс, който е министър на образованието и теоретично нямам проблем с повисшестоящите и са ми дали карт бланш да измисля една такава нова образователна система. Освен всичките тези идеи, които имам в главата си, които разбира се могат да бъдат разширени или оборени, според мен би било най-добре да се пътува до държавите, които имат доказана добра образователна система и да се почерпи опит от тях. Да видим какво там сработва добре, кое не сработва добре, какво може да бъде подобрено, какво не може. Кои неща, които там са позитивни, тук не могат да бъдат едно към едно имплементирани сред нашия менталитет. Защото не можем да копираме една система и да я приложим тук. Тя трябва да бъде адаптирана за нас. След като се мине по този път и се измисли крайния вариант, план, програма, начин на преподаване и така нататък, ще възникнат още много проблеми. Ще трябва да се измисли какъв ще е транзишън периода, т.е. тези деца, които в момента са част от системата на образованието, как ще го завършат? По новия, по стария метод, по някакъв миксиран, това дали няма да обърка тяхното кандидатстване и така нататък. Всеобщо известно е, че хората, и децата, и родителите, и учителите, и всички хора не обичат промените. Тоест, дори да измислим най-съвършената система на света и да измислим най-добрия начин, по който тя може да бъде внедрена, това ще срещне много сериозен отпор във всички слоеве на обществото. И за да бъде одобрена и приета в един момент, че трябва да минат години, 10, 20, 30, трябва да бъде утвърдена. Тя дори за да бъде внедрена, ще отнеме много години. Защото една немалка част от преподавателите ще си кажат: аз така съм преподавал 20 години, сега ще ме карат по нов начин, няма да стане. И така нататък. Родителите ще настояват за същото, децата също, ще бъде плют този, който има смелостта да внедри тази образователна система и така нататък. Тъй, че това е изключително непопулистко. Със сигурност е рецепта за бързо отстраняване от такъв пост. Може би това е причина да не се прави промяна в образованието драстична, се пипа само тук от там, да се прави нещо на парче, което още по-лошо се получава. Но някой трябва да има тази смелост и да се опита генерално да изтрие всичко и да го започне от начало. Разбира се, че не е само образованието проблем в нашата държава, но аз вярвам, че ако цялостно нашето общество е по-добре образовано, по-практически подготвено за живота и с по-сериозна теоретична подготовка, ние бихме живяли в един малко по-добър свят. И бихме имали по-добър шанс да дръпнем напред. Това е моето мнение за образователната система в България и как тя може да бъде подобрена. Много ми е интересно да видя в коментари вашето мнение. Кое нещо според вас не е добре да бъде приложено? Какво друго нещо сте се сетили, което пък е добре да бъде имплементирано? И така нататък. Смятам, че може да се развихри една много интересна и полезна дискусия. Нека размърдаме малко мозъчетата си сега.